Клиентката ни е с много тънки вежди и кожата й е специфична, трудно задържаща пигмент. Имам вежди. Желанието на клиентката беше за топъл цвят, умерено дебели вежди с гъсти косъмчета и наситен цвят. Работихме с няколко техники за постигането на 3D, а подчертания по-топъл цвят ще се неутрализира веднага след оздравяване. Размерът на веждите ще се намали до месец с около милиметър от всякъде и тогава клиентката може да избере кой от двата размера харесва повече, за да подчертаем на ратуша. Поради по-мазния тип кожа и трудно за задържане в миналото, машинната работа е задължителна. Този тип кожи не задържат стандартен микроблейдинг, нито стандартен hair с индивидуален подход и няколко техники за супер трайност, които преподаваме в ПМО курсовете, изпълнихме желанието на клиентката. Истинският резултат за очакваните много по-естествени, отколкото при първа процедура вежди, ще видим едва след месец. Тогава клиентката може да прецени дали да ги потъмним допълнително или не. Най-важното за нас е да бъде изпълнено желанието на клиента и той да види промяната, която очаква. Разбира се, прецизният чертеж и мнение от професионалиста по време на пробите е от голямо значение, но финалната дума и избор имат клиентите. И именно в тяхното мнение трябва да се вслушваме най-много. Много клиенти смятат, че този резултат може да бъде постигнат просто с микроблейдинг, но всъщност той е плод на няколко часов труд и микс от различни методи и техники. Беше предизвикателство. Не бяха лесни, си нямаше нищо. Да. Харесваш? Да, имам коса. В предварителната консултация клиентката беше споделила, че желае много топъл цвят, умерено дебели вежди и много гъсти косъмчета с наситен цвят. Надяваме се, че желанието й беше изпълнено, а вие ни следвайте и за крайният резултат. За повече техники и усъвършенстване на практиката си заповядайте в курсовете ни тази есен. Очакваме ви на www.microblading28.com. Благодарим ви, че гледахте!